Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. А сега ще разговаряме с един млад господин, един истински български патриот, не от тези, които се тупат в гърдите, който ми е гостувал вече в това студио. Сега връзката ще бъде онлайн. Ще разговаряме с Виктор Стоянов, който е инициатор за една много, много интересна инициатива, която се разгръща все повече и повече и се надявам да запали и още повече хора. Първо, тъй като връзката е онлайн, да разберем дали се виждаме и се чуваме с господин Стоянов. Здравейте, чуваме се, виждаме се, надявам се. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Предполагам, че мен ме виждате, но при мен няма картина, аз не ви виждам. Е, не ме виждате, защото аз съм изключил картината от тук, за да не се появява, ще се натрупа върху екрана. Но ме чувате добре, нали? Така, господин Стоянов. Да, добър вечер на вас и на вашите зрители отново. Господин Стоянов, вие сте инициатор на инициативата Изпрати българска книга в Македония. Как се роди тази идея и какво всъщност представлява? Ами, идеята се роди в края на миналата година, даже ако не се лъжа, се зароди в мене, когато бях на гости при вас отново. Беше края на октомври. Започнах инициативата в началото на декември, като направих фейсбук страница Изпрати българска книга в Македония. В рамките на декември се включиха около 10 души, писаха ми българи, които искат да дарят книги на българи в Македония. И постепенно инициативата набра такава скорост, че вече за няма и 2 месеца до днес. Книги са изпратили 36 българи. Писали са ми над 100 българи от страната, от чужбина, включително и българи от чужбина изпратиха книги до българи в Македония. А понеже аз организирам инициативата, така съм я направил, че хората в Македония, които получават книгите, са конкретни физически лица българи от различни градове. От Скопие най-много, от Битоля, от Охрид, от всички македонски по-големи градове. Тези хора общувам аз с тях и организирам целият път, по който те да получат книгите, за да може книгите да попаднат в хем в конкретни българи в Македония, хем в хора, които искат да четат български книги. И по този начин вече над 80 българи в Македония получиха български книги за няма и 2 месеца. Книгите са общо 556, които сме изпратили в Македония. Предстои да изпратим още около 300 в рамките на следващите 10 дни. Аз тук за секунда ще ви прекъсна, тъй като вие не виждате в момента какво показваме, понеже сте на лаптоп, на таблет. Това, което показваме, са снимки на книгите, които вие сте изпратили, събрани от пожертвования на различни хора. Това виждат нашите зрители в момента. Може би едно уточнение трябва да направим. Изписали сме Изпрати българска книга в Македония, не в Република Северна Македония, защото вие изпращате книги извън границите на Република Северна Македония. Разбрах, че сте изпратили или ще изпратите книги за българи в днешните територия на Албания, но това са най-най югозападните части на географската област Македония, нали така? Точно така, да. Идеята е да подкрепим хората с българско самосъзнание и в Република Северна Македония, и в Република Албания, и в Република Гърция, говорейки за егейския дял на Македония, и дори българите в днешна Република Сърбия. Имам предвид, че вече сме изпратили книги до българин в Пирот. Предстои да изпратим още книги на около 10 българи от Ниш и Пирот. За в бъдеще ще изпращаме и книги на българите от западните покрайнини. Но така съм кръстил инициативата, защото основният дял от книгите и основният брой желаещи да четат български книги на български книжовен език са наши сънародници от Република Северна Македония. Предстои да изпратим книги на българите в Албания, по-точно село Шиштавец. То е най-голямото българско село в областта Гора. Там има включително и 120 български деца, които, учейки в албански училища, искат да учат български. Имам разговори с директора на тези училища, в които учат българските деца там. И директора има желанието, как да кажа, да приемат български книги, тези деца да се учат да четат на български по тях. И предстои и там да изпратим.
български книги. Така, аз сега ще ви помоля да обясните на нашите зрители как те биха могли да се включат в инициативата. Това първо. Второ, да поясните малко повече. Вие загатнахте само, но да поясните малко повече как подбирате хората, на които да ги изпратите. И така, първо обаче, по-важното е зрителите не да знаят. Почти всеки от нашите зрители има книги, някой път по два екземпляра или пък книги, които са свързани с българската история по един или друг начин, с литература, култура и прочие, които биха могли да свършат чудесна работа за нашите сънародници зад граница в Северна Македония и околните райони. Но как, ако някой зрител реши да се включи и да изпрати една или няколко книги, как може да се свърже с вас? Да, за момента инициативата функционира посредством Facebook страница, която се казва дословно «Изпрати българска книга в Македония». Така се казва Facebook страницата. Като напишат във Facebook в търсачката «Изпрати българска книга в Македония», нашите зрители ще намерят тази страница, която всъщност, на която вие сте администратор, нали така? Точно така. Аз отговарям за инициативата, аз администрирам и страницата. Разбира се, има младежи патриоти, които ми помагат и в България със събирането на книгите. И много важно искам да подчертая, има наши сънародници в Македония, с помощта на които аз съм направил стриктна и цялостна организация за разпределението на книгите в Македония. Да влезнат до Скопие тези книги и да бъдат разпределени по българите в Македония. Сега вие ме питахте как точно се разпределя книгите и как съм организирал всичко. Тази инициатива има много вторични ефекти, които са много важни и добри за българщината на Балканите, въобще и в Македония. Един от тези ефекти е, че чрез нея аз стигам и всички българи, които пращат книги, стигат индивидуално до българите в Македония. И за да дам пример, в рамките на следващите няколко години ние можем да достигнем до 10 до 15 хиляди българи в Македония. Да се свържем с тях, да общуваме с тях и те да четат български книги. Това е един от ефектите, че до тук тези 80 българи в Македония, които са получили нашите дарените книги от хората, с тези хора аз поддържам отношения, те четат и ефектът е огромен. Те чувстват нашата подкрепа, учат книжовен български и по този начин всяка една дарена книга, която един човек дари, аз записвам кой я е дарил и при кого точно в Македония отива, при кой човек, с адрес, с имена, с телефон. И за напред инициативата ще продължи да сме живи и здрави, тя няма крайен срок, всеки може да се включи по всяко време. Като смятам, че до края на 2021 година, на настояща година, ще достигнем до около 2000 българи в Македония с дарените от хората книги. Ето, колегите сега в момента показаха Facebook страницата. Отново да повторя за нашите зрители. Повечето от тях имат и профили в Facebook. Ако нямат, могат да помолят някой приятел, роднина да им помогне. Но там в търсачката просто написвате «Изпрати българска книга в Македония». Търсачката ще ви насочи към ето точно тази страница. И там вече лесно можете да се свържете. Има два начина. Или чрез месенджера съобщение, или пък дори да пишете там. И телефон за връзка там, съм оставил. Има и имейл. Някои хора пишат на имейла, други звънят директно по телефона. Нали, има доста форми за контакт. И тук в тази връзка исках да кажа и за хората, които даряват книги. Един от другите ефекти на инициативата е, че обединява нас като българи, нашето общество. Било то хора от България или хора българи, живеещи в чужбина. Виждам как хората се чувстват полезни към българите в Македония. Виждам как се обединяват и палят за тази идея. Виждам как идват хора и даряват от личната си библиотека книги, които са надписани и подарени за тях в миналото, от техни близки явно. Книги, които са закупили, чели са и са част от тях, нали, от тяхната библиотека. Така че тази инициатива смятам, че е един пример как нашето общество, нашия народ може да се обединява и да променя събитията, свързани с държавата и народа ни на Балканите. Имам предвид, искаме и се чудим как да подпомогнем българщината в Македония. Ето, тази инициатива го прави. Всички ние го правим заедно. Можем да организираме и друга инициатива, която
вече ще е нужно, вероятно, и фондация да се създаде, да се обединим и да речем да закупим българска телевизия в Македония или да създадем такава. Има много посоки, в които аз допълнително, когато има готовност, ще ги обявя тези инициативи и ще може да се обединим българите и да ги развиваме така, че в крайна сметка да променяме съдбата на народа ни към добро на Балканите. Сега, разбрахме как могат хората от България, пък и не само от България, да се свързват с вас. Как обаче научават хората извън граница, че могат да получат такава книга? Особено хора, които трудно могат да намерят, примерно в Албания или в Република Северна Македония, където българските книги не се разпространяват. Български вестници имаше бегли опити на времето също. За мен на това сръбски има колкото щеше, и вестници, и телевизии. Но как хората от Република Северна Македония, от Албания и Сърбия могат да научат за тая инициатива? Аз затова ви попитах как ги подбирате тези хора. Може би ваши познати, ама до тук 80 души. Ако искате да стигнете до 1000, няма как да е само ваши познати. Да, да, точно така. За момента аз съм видял, че познавам лично около 500 души с предимно с българско самосъзнание в Македония. Много от тях чакат книга, ще получат в следващите седмици. След това аз действам с препоръки. Т.е. всички тези хора, с които аз общувам и познавам в Македония, дават за препоръка свой братовчет, приятел, брат, сестра, няма значение, нали, близък техен човек, който също иска да чете български книги. И по този начин, през хора, които вече са получили, смятам, че ще можем да разширим мрежата от читатели. Говоря за читатели, хора, които искат да четат български книги. Ще дам пример, че има българи от Македония, които, като съм говорил с тях, ми казват: аз не чета, не ми пращай. Тоест, тук не е важно да книгите просто да стигнат до няколко хиляди души, а е важно и е моя отговорност тези книги да достигнат до хора, които искат да ги четат. За момента инициативата се движи основно чрез мен, но такива стъпки съм предприел и с хора, които също помагат на инициативата, че тя да се разрасне до там, че вече, както има много дарители, да има и много помощници на инициативата, които да намират нови хора, които искат да четат български книги. В Албания общувам с няколко българи, така лидери на българската общност в Албания. Те също, когато поискат книги, ми предоставят списък с хора, които ще ги получат, препоръки от хора, които да ги четат. И по този начин инициативата има потенциал да достигне до едни в близко бъдеще реални 5-6 хиляди души, които да четат книги. А вече за по-големи бройки от хора, които да четат български книги, ще достигнем чрез хората, които вече получават и четат. Един пример мога да дам. Направих си труд да видя според статистиката в Македония колко исторически книги се издават на македонска норма. В Македония, самата Македония, нали, в държавата. Северна Македония, да. Република Северна Македония. Република Северна Македония, да. Те са средно 30 000 тираж годишно исторически книги на македонска норма. Ние можем спокойно два пъти по този тираж, като се обединим българите, да изпращаме в Македония на книжовен български език отново исторически книги или исторически романи. Тук искам да кажа и какви книги най-много харесват българите в Северна Македония. Да, благодаря ви, изпреварихте ми въпроса. Слушаме ви. Да. Не чух, извинявам се. Казах, че точно този въпрос си бях записал да ви задам. Какъв тип книги е най-добре да бъдат пращани? Значи аз не съм сложил ограничения на дарителите какви книги да даряват. Казвал съм само да бъдат на български език и да не съдържат някаква недостоверна историческа пропаганда. Нали? Но най-харесваните книги от българите в Северна Македония са определено романите на Талев, определено произведенията на Иван Вазов, патриарха на българската литература. Те са чували за него, знаят го, но не са чели почти нищо негово, защото в техните училища той не се изучава и български книги няма в Македония, не се продават предимно. Също Йовков, Елин Пелин, нали, така да кажем, класиците на българската литература са най-търсени и най-желани от македонските българи.
Разбира се, хората даряват различни книги, някои даряват цели енциклопедии, фототипни издания на по-стари книги, всичко е добре дошло. Също исторически книги, свързани с Македония, спомените на Иван Михайлов се търсят. Има много, много посоки, в които човек да подбере книга от личните си книги и да дари. Но тези са най-приоритетни, най-търсени. И сега имам един... На Македония. Имам един въпрос обаче. Да. Помним ситуацията от не до там далечното минало, да не кажа доста близкото минало, в която ситуация на границата между България и Република Македония, тогава още не беше Северна, Република Северна Македония, граничарите проверяваха и конфискуваха български книги, ако някой носи български книги. Това нещо като рецидив появява ли се още? Има ли затруднения пред това разпространение? Сблъсквали ли сте с подобни проблеми? Да. Последните години не конфискуват книги, но не позволяват да влезнеш с тези книги. Ако аз сега натоваря в багажника на автомобила си български книги и тръгна за Македония, няма да мога да влезна в Македония с тях. Няма да ги конфискуват, но няма да ме пуснат с тях. Ще ми кажат, върни се, остави ги и си влез без тях. Това не мога да го коментирам. Мисля, че е ясно на вашите зрители защо е, нали? Защо го правят. Но ние си изпращаме книгите най-често два пъти месечно през две седмици с български пощи, голям колет. И като си платиш, нали, за услугата на български пощи, те си имат явно договор с македонските пощи, северно-македонските пощи, и книгите си пристигат безпроблемно. Вече като пристигнат в Скопие, както казах, там си имам отговорници, хора, които помагат за разпределението на книгите по градове, по села. Български книги са получили в почти всички македонски градове. Кой поема обаче тези разноски? Защото пращането на колетна пратка до чужбина струва пари. Ами за момента аз и приятели, нали, спомоществователи, не сме организирали някаква дарителска сметка, която един вид хората да даряват за това. Тоест, вие с лични пари, не с пари на някоя политическа партия или някаква голяма обществена организация, вие и ваши приятели с лични пари го правите? Точно освен така, с лични усилия? Точно така. В началото на инициативата през декември, когато пратихме първите колети, аз давах на хората, които искат да дарят книги, имена, адреси, телефон на българин от Македония, на който те ги пращаха директно. Така има хора, които са дарили хем книги, хем са поели разноските. В последствие ги събираме книгите и ги изпращаме в купон веднъж на две седмици. Просто защото установих, че по този начин могат да се включат много повече дарители и да се изпращат повече книги. Добре. Аз ви обещавам и аз да се включа в... Благодаря. Да ви изпратя книги. Проблемът е, че основната ми библиотека е в Бургас. Той и аз станах столичанин в повече през последните... Те вече станаха десетина години. Но така ли, че ще намеря какво да ви изпратя. И призовавам всеки, който може да се включи, да се включи. А защо не да се замислят и хора, пък и организации, и политически партии да подпомогнат една такава инициатива. Защото това е един от начините да стигнем пряко до нашите сънародници в чужбина или хората с българско самосъзнание. Там, които много често са подложени, ако не на гонение вече, то поне на пренебрежение, на изтласкване в страни и така нататък. Хората искат да получат тези книги. Хайде, тъй като не напредна много времето, отново да повторите как могат да се свържат наши зрители с вас и няколко думи за заключение. Да. Искам да отворя една скоба, че някои български издателства и организации се включиха вече в инициативата. Обрал! Да, някакъв, че ще се включат. Издателство Българска история дариха книги. Издателство Edelweiss, утре ще се видя с тях, за да дарят също книги. Така се запалиха по инициативата. Фондация ВМРО и партия ВМРО също дариха книги и са заявили, че ще даряват и занапред. Не ограничавам никой да дарява български книги. Може всяка една и политическа партия, организация, всеки един човек да дарява. Инициативата я движим обикновени българи и ще продължим да я движим живи и здрави.
да кажа, че нашата годишна цел за 2021 година е да достигнем поне до 2000 българи в Македония с около 10 000 български книги. Да кажа също, че нашата, моята цел, личната ми цел е да включа и допълнителни такива инициативи. Една от които е за завършит на разговора ни, да кажа за костите на цар Самуил, които повечето хора знаят, че се намират в Солунски музей, нали, в музея в Солун, в едно мазе, в един чувал, както професор Овчаров каза. Има преговори на нашата държава в близкото минало за тях, но за сега нещата са в застой. При едни предварителни разговори, които съм провел, ми бе казано, че трябва да се повдигне обществото на тази тема, да има обществено влияние върху, и върху България, и върху Гърция. Затова в най-скоро време ще започна паралелна инициатива, допълнителна инициатива за подписка на българи от България от цял свят, за костите да се върнат в България. Тук говорим за тленните останки на Самуил, тези, които бяха открити от гръцкия археолог на остров Свети Ахил в Преспанското езеро, малкото Преспанско. Те се намират в един чувал, по думите на професор Овчаров, в музей, в Солунския музей, в мазето долу. Много недостойно е, нали? Това са кости на наш държавник, цар. Трябва да бъдат в България, плюс това, че той е родом от Сердика и баща му също, Комит Никола. Има вече хубав паметник, могат до паметника да бъдат препогребани с държавни почести, както 2007 беше препогребан Калоян. Ние и без това на великите ни царе и ръководители нямаме гробове, аз се сещам само за Калоян. Така че костите на цар Самуил трябва да дойдат в България. Сега само да кажа, че гръцката държава, доколкото аз имам информация, е поискала определени гръцки ръкописи, пък които ние държим. Сега аз не съм историк, но нищо не пречи тези ръкописи да си ги направим на копия и да им ги дадем. В оригиналът е да им дадат костите. Нали? То, това е един вид междудържавна сделка. 2014-15 е имало готовност за това. Защо се е провалило, не знам, но аз в най-близко бъдеще ще активирам инициатива за подписка, за да се настоява от страна на нашата държава да се върнат костите и вече каквато договорка направят държавниците. Виктор Стоянов, инициатор на инициативата Изпрати българска книга в Македония, беше мой гост онлайн. Господин Стоянов, аз с удоволствие ще ви поканя и на живо, както се казва тук в студиото. Впрочем, вие сте прав. Наистина тази идея, като че ли ви хрумна при предишното наше предаване някъде октомври месец, и вие споделихте, даже в студиото подметнахте, че мислите, хрумнало ви е да направите нещо подобно. Така че ето на дискусионно студио спомогна, да не си приписвам аз някакви излишни заслуги, но спомогна да се роди такава прекрасна мисъл. Много ви благодаря за това, което правите. И така, уважаеми зрители, ще продължим срещите с господин Виктор Стоянов. Надявам се, ще покажем и други млади хора, които е така, бавно и полека, със собствени усилия, с организация, с желание, както се казва, вършат една изключително народополезна работа и това е един от пътищата да стигнем до сърцата и умовете на нашите сънародници извън граница, особено в тези райони, които, знаете, десетилетия и поколение след поколение бяха подлагане не просто на унижение, но и на жестоки промивки. Благодаря ви още един път, господин Стоянов. Успех ви желая!